Здравейте, подобрители в Book 7. Аз съм Ебледон Футбол и това е Торнамент мод с Португалия. Сега има матч срещу Ирландия. Гати има гол. Ще снима. И края на първото по време 0-0 между матча Португалия и Ирландия. Имахме повече шансове. Само че не успяхме да вкараме един гол. Ето един, да. Но просто ние ги мачкахме. Направиха един удар, само че той не беше точен. И така, до второто по време вкараме гол. Гол! Кристиано Роналдо вкарва за Португалия 55-та минута 1-0. Португалците излизат напред. И водят вече в резултата си 1-0. Страхотна горна града, тук удари, не знам какъв футболист. И Роналдо само трябваше да вкара, което беше наистина лесно. И го направи. Ето, гледайте. Те можеше да вкара и тук. И да 1-0. Роналдо! Страхотен гол на Роналдо. Матча вече е решен. 2-0. Роналдо направо разстреля вратаря. Гледайте тук. Прас! Че направо вратаря му откачи голата, той не се осъзна къде отиде топката. Баси гола. 2-0. И край на матча 2-0 победа за португалците. Головете на двата гола на Роналдо в 88-та минута и 51-та или 55-та. Да, май беше 55-та. Добре. И следващия ни матч е с Корея. Ние сме на 7-мо място. И това ще бъде всичко този епизод. Харесайте, коментирайте и чао!